Имам чувство, че ще вода новините по BBC, разбираш. И здравейте, приятели, в 10-ти ред с Боян и Мишо. Това е нашия втори или трети епизод, зависи. Секунда. Този път подкаста не е най-някакъв. Завърши се. И здравейте, приятели, в 10-ти ред, най-мускулестия подкаст в България. Тук сме с Мишо и днес ще коментираме филма Марти Суприм от 25-та година на режисьора Джош Сафди. Точно нали така? Не, точно така. Марти Суприм, Бояна, ни беше втория филм, който гледахме заедно, ако не се лъжа. Кой беше първия? When Harry Met Sally. Да. И на двамата този филм страшно много ни хареса, когато го гледахме за първи път. На мен лично това ми беше втория най-любим филм от 25-та година. За мен това е 5 от 5 филм. Такъв филм, който имаш някакви критики към 5 него, от 5. но много малко. Да. Такива неща, които даже за теб са незначителни. Нали, аз така го възприемам като някакви неща, които дори да ми кажеш, че не ти харесват, аз ще ти кажа да, ама не ме интересува. 5 от 5 ти е оценката. Окей, Да. Пълна оценка даваш. Пълна оценка давам, да. Между другото, и аз давам 5 от 5. Нямам причина да дам по-малко. Честно казвам, доста си мислех за критики. Имам разни малки критики. Но е 5 от 5 и със сигурност това е първият филм, който гледахме заедно, който ми хареса, защото When Harry Met Sally мене толкова не ме изкефи. Къде го гледахме филма? На Мол ли беше или в дома на киното? На Хемос, да, в Сити Центъра го гледах. В Сити Центъра. Парк Центъра. Сити Център. Сити Център, Добре. аз няма да спра да го наричам така, докато не умра. А само двамата ли бяхме? С сестра ми, с Ирина бях. Тримата бяхме. Окей. И аз си спомням, че бях брутално вдъхновен от... Ти беше мега впечатлен от филма, до толкова, че 2 дена по-късно го гледа за втори път, доколкото си спомням. Да, с едни други приятели. Но има и преди, че аз тогава много дълго време не бях гледал филми и никакво кино не ме беше докосвало и като цяло бях забрал доста за това изкуство. Окей, 5 от 5. А когато го гледа в подготовката си за епизода, пак ли го усети по толкова въздействащ начин? Второто ми гледане беше по-скоро не толкова шокиращо и емоционално. Второто ти гледане, т.е. когато го гледа на кино за втори път с другите ти приятели. Извинявай. Значи второто ми гледане беше също толкова емоционално и шокиращо. Все едно го гледах наистина за първи път. Сега като го гледах сам преди подкаста, тъй като аз го изгледах 2 пъти за подкаста, по-скоро го гледах от гледна точка на това да видя как режисьора си играе с нас и какви решения е взимал и така. Много по-аналитично го гледах, отколкото първия път. Така че да. Ти колко пъти си го гледал? Аз съм го гледал 2 пъти. Един път с теб на кино и един път в подготовка за епизода днес. И като го гледах вкъщи, си спомням, казах си, този филм е твърде дълъг. 2 часа и 30 минути, нямам време да го гледам. В момента, в който го пуснах, имах чувството, че след половин час филма вече свърши. Просто е толкова наелектризирано цялото движение и действие във филма, че изобщо не усещаш кога минава това време. Да, всяка сцена пълни по много добър начин. Това, което мога аз да кажа, че този филм беше супер специален не само за мен, ами и за нас, защото според мен от този филм дойде до голяма степен идеята да го почнем подкаста. И ние, мисля, че след това направихме някаква жестока разбивка след филма. Останахме ли да си говорим? Аз такова впечатление. Впоследствие си говорихме. Не веднага след филма. Не мисля, че беше веднага. Ние бързахме тогава. И двамата мисля, че имахме някъде да бъдем след филма, но... Има и преди част от нашия коментар за филма, почти нищо не си спомням. Тотално не знам какво мислиш, какво ти е мнението и така нататък. Окей. Но да, и за двамата филма е 5 от 5, 10 от 10. Да, абсолютно е много добър филм. Така, ако трябва да резюмираме филма, става въпрос за... На пръв поглед изглежда като биографичен филм и става въпрос за Марти Маузер, Марти Суприм, който е един човек завладян от амбицията да стане легенда и да стане номер 1 тенисист на маса в света. Действието се развива през 50-те години и проследява наистина тази болна негова амбиция, в която той е готов на абсолютно всичко да постигне целта си, при което сцена след сцена се забърква във все по-големи неприятности.
дори извършва престъпления, бих казал, честно казано. И прави ужасни неща, само с идеята той да постигне това, което иска. Така бих го резюмирал аз най-накратко. Най-накратко, да. В Ню Йорк е действието. В Ню Йорк е действието основно. И малко извън Ню Йорк. И малко извън Америка. Извън Америка? В Япония. В Англия, в Япония, в Париж. И околностите на Ню Йорк. И околностите на Ню Йорк. Са засегнати. Ню Джерси. Ню Джерси, окей. Ти спомена, че на пръв поглед биографичен филм. Това е един от моите любими жанрове като цяло и начини да се направи филм. Снимане като биографичен филм, но всъщност зад историята няма реална личност. Не разказва историята на лицето Хикс, а по-скоро събрано, дори може да е напълно измислена история. В случая не е точно така. В случая имаме реална личност, която малко от неговия живот влиза във филма. Тенесиста Марти Райзман. Да. Не, Маузер. Окей. Който всъщност, трябва да кажем, Джош Савди, който е режисьор и сценарист на филма, като малък е бил доста запален по тениса на маса. Не е бил някакъв професионалист, но много обичал да играе. Обичал е много, да. И идеята за филма се заражда, когато съпругата му подарява биографията на Марти Райзман. И там той прочита тая книга, вдъхновява се, прочита една от историите, които по-късно ще застъпим като си говорим за филма. Може би най-въздействащия момент от филма за някои хора. Го прочита в тази книга. В тази книга, окей, това не го знаех. И оттам се заражда идеята за филма. Той е променил доста от фактите са променени, да. Марти Райзман има 5 бронзови медала от световни първенства по тенис на маса и през 52 година, което е годината, в която се развива действието във филма, той не стига до финал на световното първенство, но губи в един от първите кръгове на турнира от един японец, който се казва Хироджи Сато. Okay. На него той е прототипа на героя на Ендо от Марти Суприм, но отново доста променен като персонаж. И така. От това, което четох, жена му подарява тази книга 2019-та. Нещо такова. И дори му подарява май за рождения ден. Може би да, нещо такова беше. И аз не съм много сигурен за това с рождения ден. Но доколкото разбрах, тя му подарява тази книга не само защото той обича тенис на маса, а защото тя лично е била много впечатлена от тази книга. И 2019 той като я прочита, започва работата по сценария с неговия партньор по сценария, който забрах как се казва. Роналд Бронстин. Казва, който е ко-сценарист на всички филми на Савди. Трябва да кажем, Джош Савди, това е първият му самостоятелен филм. Предишните му филми са режисирани в партньорство с брат му, Бени. И миналата година, през 2025-та, и двамата направиха и пуснаха своите първи самостоятелни филми. Защо се разделят? Има ли някаква причина? Официално не съм виждал някъде да се казва някаква причина за разделата им. И двамата казват, че са в добри отношения един с друг, че просто нещата, които искат да правят, вече са различни. Okay. Филма на брат му на Бени казва се The Smashing Machine, преведен на български мисля, че е Машина за разбиване, като той е биографичен филм, отново за спортист, за ММА бореца Марк Кер, който има доста тегъв живот и кариера около 2000-та година. Тогава се развива действието. Ти си го гледал филма? Гледах го. Филма беше в главната роля там е Скалата. В неговата, може би, първа по-сериозна роля в последните години, в която беше малко като опит той да спечели някакъв Оскар, примерно. Да. Филма мен не ми хареса много. Имаше доста хубави неща в него, но историята за мен не беше доста интересна. Тя не беше направена по много интересен начин и беше доста голям финансов неуспех, за разлика от Марти Суприм. Тоест, дори лично Марти Суприм за теб е много по-силният филм. Да, определено. Okay. Да. Разкажи ми малко за Джош Савди, за предишните му филми и така нататък. Да, както казах, това е първият му самостоятелен филм. Предишните 4 са в колаборация с брат му. Първият от тях, Дади Лонглекс се казва, той разказва историята на един разведен кинопрожекционист, и който има 2 сина и
се опитва да ги отгледа наравно с майка им. В главната роля там влиза Роналд Бронстин, който е косценърс на филма. Филма е доста... Отново не е биографичен, не е по истинската история на двамата братя, но доста се вижда от живота им като деца в него. Отново действието се развива в Ню Йорк. Като цяло всичките им филми, действието се развива в Ню Йорк, където те са родени и израснали и взимат много от собствения си живот за тия филми. Може би причината да Smashing Machine да не ми хареса толкова е, че не беше толкова лична историята. Действието се развива в Лос-Анджелис, далеч от това, което те познават добре. Вторият филм, който може би доста интересен, той казва се Heaven Knows What и е по истинска... Коя година? 2017. Не 2014. 2014, да. Той е също доста интересен филм, в който се вижда нещо, което е доста характерно за братята. В главната роля е Ариел Холмс, която не е актриса. Тя е намерена на улицата от двамата братя, хероиново зависима жена от Ню Йорк, която всъщност филма е нейната история. Отново попроменена, но тя влиза в ролята на себе си и показва нейния живот на улицата в Ню Йорк. Впоследствие тя успява да се изчисти с помощта на братята и става публична личност, доколкото говори за това колко е трудно за един млад човек в този град, колко е лесно да попадне където не трябва. И така. Всъщност това, което казах, че е характерно за тях в този филм, използването на неактьори в ролите в филмите. Това ще си поговорим, като влезем малко по-надълбоко в самия Марти Суприм, но това е доста характерно за тях. След това следва техния филм Good Time, в който един дребен престъпник, отново от Ню Йорк, се опитва да спаси брат си от ареста. Брата е изигран от Бени Савди в второстепенна роля, пък главната роля е на Робърт Патинсън, който всички познаваме, може би от Здрач най-много, но в последните години и от много други филми. Да. И стигаме до 2019 година, когато Джош получава книгата на Марти Райзман. Тогава излиза техния най-популярен филм допреди Марти Суприм, Uncut Gems. Който за жалост аз реално извън Марти Суприм нито един друг филм не съм гледал и малко ме яд, защото четох малко за тия филми. Uncut Gems го има в Netflix и ти го препоръчвам доста. Значи ще го изгледам 100%. Да, Адам Сандър там е в главната роля. Обожавам Адам Сандър, не знам дали доста различна роля от това, с което си свикнал да го гледаш. Много хора казват, че това е най-добрата му роля изобщо. Там той играе един търговец на диаманти, който е тежко хазартно зависим. И в те доста такива тематики вкарват. Да, това е интересно. Може би познават много такива хора, израствайки в Ню Йорк. Те са малко като търсачи на истории от това, определено, да. И се оглеждат навсякъде. Много приличат на Скорсезе като тематики, просто и нещата, които ги интересуват. Точно това underground нещо, което го има в Ню Йорк. Може би най-филмовия град в света. Да. Просто на всеки ъгъл може да срещнеш историята на някой, който си струва да бъде разказана. Абсолютно е така. Като съм бил веднъж в Ню Йорк, ти казвам, че е така. И просто... На всяка улица има различна история и тя ти крещи в очите. Да. Виж ме. Разкажи ме, моля. Да. Израствайки в този град, просто това много ги впечатлява и Марти Суприм също разказва историята, само че това е първия му филм на Джош, който не е съвременен, връща се назад във времето, доста подробно, доста мисъл се вкарва в това как да се пресъздаде атмосферата на Ню Йорк. Аз им видях снимка на двамата братя. Първо, Джош би трябвало да е по-големия. Джош е по-големия, да. Вече с 2 години по-голям. Само с 2 години? Да. Okay. Но със сигурност Джош изглежда като човека с по-интересните истории и по-кино пича. На мен лично на външен вид ти говоря. Може. Бени в последните години се е изживявал освен като режисьор и като актьор. Да. Той изглежда на човек, който би се изявил. 3 години беше в Опенхаймер на Нолан. Сега в кината е в Одисеята, отново на Нолан. Яко. И доста други роли последните години. Стигаме до 2025 година, когато излиза Марти Суприм. Както ти каза, доста дълго време се подготви филма. От 2019 е в главата
Сценария, самия филм на Савди филма 24-та. Ами, Тимоти Шаламе казва в едно интервю, който влиза в главната роля, да кажем, че забравихме. Той казва, че тренира тенисна маса от 2018 година. Да, оттам е почнал. За да се подготвя за този филм. Така че тук малко хронологиите се разминават. Най-вероятно, както тия истории и най-добрите истории като цяло, малко има неистина. Ще ти кажа, ти малко е преувеличил, за да се направи на най-вероятно да. Но Тимоти Шаламе в началото на миналата година започна една огромна кампания маркетингова за филма, като то беше, личеше си, че е подготвено почти изцяло самостоятелно от него. Започна с един Zoom call между Тимоти Шаламе и някакви други хора, в които той говореше как трябва да се направи нещо жестоко за този филм и измисли кампанията да бъде в един цвят, който той нарече Electric Orange, цвета на топчето за тенисна маса. Впоследствие стана ясно, че това е изцяло написано по сценарий от Тимоти Шаламе, за да се рекламира филма. Но той там е изключително амбициран, точно като самия Марти влиза в тая роля. После се качва на едни високи сгради, за да рекламира този филм. Пусна едно клипче, в което 18 минути едни топчета за тенисна маса се въртяха около него просто. И той накрая стана, обиколи едно поле и каза: Марти Суприм, американски филм, Коледа 2025 година, гледайте го в кината. Яко. И това в социалните мрежи? Да. Okay. И цялата тази кампания успя да направи така, че този филм е най-касовия филм на братята Савди и най-касовия филм на студиото, което ги което стои зад филма, A24, независимо студио, някои други филми, които сме гледали на това студио, Мидсомър последно. Такива независими, малко по-странни, интересни филми, не най-конвенционалните неща. Не са клише, със сигурност. Не са клише изобщо. И тази кампания на Тимоти Шаламе му донесе още една номинация за Оскар. Той на колко е Тимоти Шаламе? На 30. Мисля, че е 96 или 97. 96 нава. Супер модулик. Да, изглежда има много бейби фейс. Непопулярно, всъщност не знам дали е непопулярно, но нещо, което аз, тъй като това не е първият филм, който съм гледал с Тимати, за мен той е най-красивия мъж на земята. Значи, ако бях жена, моят тип мъже щеше да е Тимоти Шаламе. От всякъде. Мисля, че това е едно от най-популярните мнения, които си казва в този подкаст до сега. На когото и да съм го споделял това нещо, всички са тотално несъгласни. Ти си го споделял на мъже. Предимно на жени. Предимно на жени? Да. Казват ми, че е твърде сладък, твърде миловиден, че няма брада, някакви такива. Бил като дечко малко. Ясно. И жените в моя живот казват точно обратното. Уникален. Да, те са големи фенки на Тимоти Шаламе. Аз също съм голям фен на Тимоти Шаламе, най-вече като актьор. Супер красив е, но за мен това е един страхотен актьор. Когато за първи път чух за него, това беше през 2017 година, може би 2018. Тогава беше доста хитов в неговия филма, който реално го направи звезда, Call Me By Your Name. Да. В който не съм гледал все още. Аз също не съм гледал все още. Но в този филм той там е малък, наистина, може би на 20-21 години, когато излиза филма, доста детенце. И си спомням, Моника, моята приятелка, беше много голяма фенка на Тимоти Шаламе. И аз изпитах едно такова малко жегнаме леко това и аз дълго време не приемах Тимоти Шаламе като актьор, но в последствие, когато се отпуснах малко и си дадох, позволих си да не съм толкова негативно настроен спрямо него, съзнах, че той всъщност е страхотен актьор. И ролята му в Дюн е една от най-силните роли в последните години за мен. А гледал ли си му ролята в Beautiful Boy? Не съм. Добре. Затова ще трябва да направим специален епизод за този филм. Чакай една друга история с Тимоти Шаламе. Отиваме аз и един мой много близък приятел да гледаме Марти Суприм, при което той беше в период, в който наскоро се е разделил с бившата си, да кажем, приятелка. И на всичкото отгоре от седмица-две си говорихме как ние ще отидем да му купим нови очила. Тъй като той няколко дни беше без очила, тъй като тя му ги беше счупила без да иска.
И отиваме да гледаме филма, при което моят приятел, освен че беше много потресен колко добре изглежда Марти Суприм и съответно Тимати Шаламе във филма, веднага каза, че иска такава прическа и такава визия и такива дрехи. Но и нещо много специфично, каза, че иска да му издирим очилата на Марти Суприм, които са наистина, не знам дали имаш точна визия как изглеждат. Да. Те са близки до моите, кръгли, но ето тук долу правят рязък ъгъл в двете части. И се почна едно търсене на такива очила. И обиколихме 2-3 оптики, не намерихме такива, намерихме подобни, той изобщо не се хареса с тях съответно, така че Тимати си единствен. Колко ти спомням, ти имаше амбициите да си правиш такава прическа като неговата. И аз, да, но не мога просто. Което коса е доста различно. При мен няма. Моята е много свободолюбива и трябва много продукти, за да ми се получи. Освен това, мисля, че неговата прическа иска да нямаш брада и да си много гладко обръснат. Еми да имаш по-бейби фейс. Специално в Марти Суприм, тъй като той сега май е с... Ами пак е с дълго коса, беше си обръснал за... По-къса му е. Той беше обръснал за третия Дюн, който ще излезе. Беше, да. Беше по-късно тази година и цялата пролет, когато се рекламираше този филм, беше с къса коса. Без коса даже изобщо, с един бъскът. Има и преди, че аз не го следа в социалните мрежи, така че това с маркетинг кампанията беше много интересно. Окей, нещо друго по режисьорите имаме ли? Не. По режисьорите не. Може да поговорим малко за самия филм, като какво се случи след като той излезе. Както казах, Тимоти Шаламе беше номиниран за Оскар за най-добра главна роля и спечели Златния глобус за най-добър актьор в комедия или мюзикъл. Ти смяташ, че филма не е комедия, не. Но ето Златните глобуси даже смятат, че филма е комедия. Защо не смяташ, че филма е комедия? Така, филма е жестока драма, тъй като аз имам един единствен аргумент, смятам, че той е много солиден, обаче защо не е комедия, е драма филма. Първият ми аргумент. Най-важно, героя на Марти Суприм, тъй като наистина филма привидно изглежда на автобиографичен филм, героя е такъв, че няма нищо комедийно в самия персонаж, в начина по който е изграден, поспори. И второто нещо е, всички останали поддържащи роли и второстепенни герои около него, по същия начин ние като зрители сме много сериозно допуснати до това те какво искат, какви съответно желания имат, от какво се страхуват, от какво бягат, от къде идват и така нататък. И затова смятам, че филма е драма. Аз лично се разсмях на 2 пъти. Първият път беше като той падна с ваната. Тогава повечето хора в залата се шокираха супер много и даже някой се извика отзад. Впоследствие, като го гледах втория път, беше същата реакция. Аз пак се разсмях. Докато... и втората сцена беше, когато го бият с хилката по задника. Така че не виждам нищо комедийно аз в филма. И така, ти? Филма е абсолютна комедия от всякъде. Това, че има драматични елементи, не го прави не комедия. Филма е сниман като комедия. И изигран е като комедия. Тимоти Шаламе играе изключително комедийно тази роля. Всички емоции са вдигнати над нормата. Много напрежение има, да. Съгласен. Вдигнато е, нали, не е... За мен за да е един филм драма, дори да не е реалистичен, дори да е фантастика или фентази, в него емоцията трябва да е държана на ниво, средно ниво, на естествено ниво. Тук в филма, всяка една емоция, филма е изигран над естественото ниво човешко. Нито един човек в истинския свят не се държи така, както се държат персонажите в филма Марти Суприм, което за мен автоматично прави филм по-вероятно да е комедия, отколкото драма. Добре, ти колко пъти се разсмява филма? Не казваме, че комедиите са само филми, на които се спукваш от смях. Просто напрежението във филма, дали го прави пак чак толкова комедиен? Ами аз се засмях повече от 2 пъти, със сигурност. Okay. В първата сцена има доста комедия. В интрото на филма има доста комедия. В сцената с ваната има доста комедия. В сцената с хилката има изключително много комедия. Но дори в начина, по който той се държи, когато губи първия си матч срещу Ендо и иска преиграване, има изключително много комедия. Начинът, по който той си говори с Кей първия път, когато те се чуват по телефона, отново има много комедия.
и физическа. Да, и с журналистите. И диалогово, даже има малко. Журналистите има много комедия. Просто явно аз съм по-чувствителен и по-емоционален и всичко го преживявах много, много сериозно и по никакъв начин не ми беше смешно. Напротив, това напрежение ме беше сграбчило за врата. Може би да. Това не значи, че филма не е драматичен. Това, че аз смятам, че е комедия напълно. Просто драмата е представена през комедията, което е майсторство за мен и показва един много силен сценарий, който беше номиниран за Оскар. Значи едно от нещата, които на мен веднага след филма ми пробудиха интереса е дали реално, тъй като ти ми беше казал и подшушнал, че сценария е написан на база на по-скоро вдъхновен от този тенесист, който даже 50-те години ли е живял или малко по-рано? Кариерата му започва по-рано, отколкото тази истинския на Марти. Да. Че сценария е вдъхновен от истинския Марти. Започнах да се интересувам за това дали наистина този човек е бил такъв и ако всъщност е бил такъв, това щеше много да ме взриви. В крайна сметка четох 2 интервюта на Джош Савди, в които той споделя, първо споделя, че много от нещата са художествени, украсени, почти няма общо, освен с това, че е бил тенесист и така нататък. И горе-долу времето, в което се развива. Но всъщност Джош Савди споделя, че героя на Марти, който той е създал, до голяма степен е въплатил себе си в него. И тази болна амбиция на всяка цена това да спечели и да стане легенда и да е номер 1 и да изкара пари, да е мега известен, всъщност идва от самия режисьор и от някаква черта, която той си носи. Включително разказва в едно интервю, че по време на снимките на Uncut Gems, които коя казахме? Филма е 2019, снимките да кажем, че са 2018. Да. По време на тези снимки той като режисьор и човек около всеки един филмов процес по време на заснемането и създаването на всичко до така степен е бърнаутнал и се е изцедил от това цялото нещо, че е имал сериозни размисли дали да изобщо не се откаже от киното и да започне да се занимава с нещо друго. Защото е влязал твърде надълбоко в този филм и малко се е почувствал все едно. Да, буквално. Да се отдалечи. Това ли е причината? Именно. Жесток бърнаут е получил и професионален, и творчески, какъвто се сетиш. Имал много, много сериозни размисли. Нещо, което в Марти Суприм липсва. Той мисля, че до последно не се отказва и няма мисли да се откаже. Не, в нито един момент. Даже има една реплика, в която Кей го пита какво ще направиш, ако мечтата ти не се сбъдне. Той каза, това дори не ми влиза в ума. Mm-hmm. Като в това въпросното интервю Джош Савди дори споделя, че тази амбиция, която той пресъздава в Марти Суприм, без да съм гледал другите филми, ти го споделям, той споделя, че и в предните си филми е вкарвал точно тази амбиция и че дори брат му Бени също има нещо подобно като personality trait. Може би това е една от причините малко да са се спречкали в някакъв момент и да са се разделили, тъй като такива личности заедно много трудно се разбират и работят. Другото интересно, което четох, Мишо пак го споделя в едно интервю, към този сценарий са подходили малко по-различно от всички останали сценарии, изобщо от към начина, по който пишеш сценарий с Роналд Бронстейн. Двамата, като започват да пишат цялото нещо, всъщност изграждат целия живот на всичките второстепенни герои. От детството им почти през... Напълно, което по принцип се прави, но доста бегово. И ти горе-долу имаш във всеки един скрипт и всеки един персонаж ти отговаря на дадени въпроси и имаш най-важното за него. И от какво се страхува, какъв е вътрешния му конфликт, има ли външен конфликт, какви са му желанията, мечтите, очакванията. Те са ги изграждали от самото начало по много подробен начин и след това вече са тръгнали да сглобяват историята като действие и като сюжет, което е много интересно. В ресърча ти успяли, понеже говорихме, че Тимоти Шаламе доста отдавна е обвързан с този филм, успя ли да видиш дали той самия участвал в изграждането на персонажа на Марти? Помогнал ли е там, тъй като ако приемем, че сценария е писан паралелно с това, че вече Шаламе е бил сигурен, че ще участва във филма? Вкарал ли е малко и той? Не мисля. Гледах интервю, в което и двамата участват и никъде не се спомена Тимати да е спомагал. Също така
във всички интервюта, които изгледах, Джош Савди си го разказва като негова лична амбиция да си направи и да заснеме такъв персонаж и да разкаже за такъв персонаж. Иначе, доколкото разбрах за Тимати, още 2019-2020 при започването на сценария му е предложена ролята и той веднага приема, просто без да се замисли. И наистина е чакал тая роля. Още от тогава Тимати е имал очакването, че това ще стане много добър филм и много искал да я изиграе тази роля. Да, той е доста подходящ актьор за тази роля. Млад, доста амбициран също. Личи си, че в едно интервю отново покрай филма, той там като цяло актьорите, нали, при всяка роля извън филма и в самата промоция на филма влизат малко в персонажа, в който играят, но в едно интервю или в една реч след една награда, малко преди да излезе, т.е. 2025-та награда за 2024-та, Тимоти беше казал, че иска да го помнят като най-великите и направи сравнения с спортисти, с други актьори, просто тая амбиция има и в него. Затова ми беше интересно дали си успял да видиш дали има нещо и от него в сценария. По-скоро си идва изцяло от Джош Савди. От Джош и от другия тип, с който видях, че са работили много назад. Много назад, да. Във всичките ми филми най-вероятно от деца се познават. Този другия, извинявай, че толкова му забравям името, той по-скоро, тъй като аз съм работил по разни сценарии, той е бил малко като творчески съпорт, т.е. ако Джош му хрумне нещо, онзи се намесва, казва дали това има логика, дали не и така нататък. Понеже съм бил в тази роля, тя е изключително важна. Единият е човек с идеята, с емоцията, другия е малко спирачките. Трезвият човек, който може да каже това е окей, това не е окей. А и понякога дава идеи, така че и двамата са важни. Окей, да направим една кратка пауза и ще поговорим за персонажите. Добре, и ще направим психопрофили. Добре, жестоко. С удоволствие. И така, за Марти какво можем да изборим като наистина много характерни неща? Той е, както казахме, изключително амбициозен, готов на всичко. Като цяло има някои психопатни черти от гледна точка на това, че със сигурност е готов да не мисли за нуждите на другите. И той го и прави. Той в нито един момент от филма не се замисля, не спира, дори не задава един въпрос. Аз не вижда, че той задава един въпрос в целия филм. Да, по-скоро се кара, когато иска да зададе въпрос, прави забележка, отколкото. Той е със сигурност доста магнетичен и чаровен за мен, макар че тук има разни полемики, тъй като гледах с една приятелка, която беше супер отвратена от неговия герой. Тя каза, че филма не й харесва, защото според нея не трябва да се дава светлина на такива персонажи, на такива хора. Каза, че тя мрази такива хора. И като цяло започна да ме разпитва след филма мен и моя приятел какво толкова ни е харесало във филма. И опитах се да й обясня, че всъщност героя на Марти, естествено аз не бих искал този човек да ми е в личното окръжение, в личния живот, но пък той е страшно интересен за наблюдение и това е безценното в тия филми, че ни допуска до света на тези хора. В крайна сметка, даже аз имам една лека теория, че ние всички носим съвсем малко от това, което носи Марти. И това много ни хваща за него и ни зарибява. Ти каза за твоята приятелка, реално погледнато и извън нашето обкръжение в онлайн средите персонажа Марти Маузер беше много такъв полемичен, точно с това, че някои хора имат проблем с това да гледат филми и да четат книги и всякакви неща, свързани с хора, които те не възприемат като положителни. Mm-hmm. Като един човек е протагонист на една история, за някои хора той трябва да бъде перфектен. Едва ли не, да няма негативни черти или ако ги има да са много скрити зад други много положителни черти, докато тук в Марти съвсем спокойно може да има прочит на филма, в който ние не виждаме нито една положителна черта на характера на Марти. Реално много амбициозен до степен на болест, така болна амбиция, която стига с маниакалност. Напълно той не вижда нищо друго, освен целта си, която е да бъде най-великия играч на тенисна маса в света.
Абсолютно веднага виждаме, че той е свръхинтелигентен. Още от първата сцена, в която той продава обувки и много не схващаме за какво става въпрос, но още опенинг сина ни кара да разберем, че този човек си прави каквото поиска. Виждаме, всъщност в първата сцена виждаме обзето всичко, което ни трябва да знаем за Марти. Той е много харизматичен, много добър продавач. Страхотен продавач. В случая продавач на обувки, но реално продавач на себе си после. Фразата, че може да продаде обувки дори на човек без крака. На човек без крака. Виждаме, че той е главата му е някъде другаде. Това, че той е добър продавач на обувки, не го кара да иска да бъде продавач на обувки. Не го вълнува. Както каза, ти прави си каквото си иска и не се интересува много от нуждите на другите хора. И нещо, което бих добавил, изключително бърза мисъл. Не знам дали това влиза в вродения интелект, но той има много бърза мисъл, която си проличава на няколко места, но според мен най-вече когато е в интервюто с журналистите, които го разпитват и там пуска няколко брутални фрази, които не мога да цитирам, за съжаление. И в момента, в който вижда Кей, вижда Рокуел също. Така че да, героят е страшно интересен. Ето ти един пример. Basic Instinct, това, което ти все още не си гледал. Но този филм, Първичен инстинкт, без да ти спойвам нищо, за мен там това с негативния главен герой е още по-усилено и този филм ме пръсна. Тая муха абсолютно ще я игнорирам, да знаеш. Добре. Няма нищо да й правя, нека си лети. Като се замисля аз за кои са моите любими филми. Да. Доста от тях персонажите, които са главните герои в тия филми, са негативни личности, които ти не искаш да приличаш на тях. Имаме Goodfellas, абсолютен пример за това нещо. Gone Girl, абсолютен пример за това нещо. Категорично, да. И просто това, че един персонаж е противоречив, ме кара да искам да прекарам повече време с него и да разбера защо е такъв. Сега, нещо, което исках да те питам още преди няколко дни, но си го пазех за подкаста. Според теб, това с оранжевите топчета от бяло да се смени на оранжево, тъй като това е добре засегнато във филма подробно, дали истинския Марти го въвежда или това е изцяло филмова работа? Защото ако е филмова работа, това е жестока хрумка за филма. Съмнявам се да е действието на един конкретен човек. Okay. Няма логика един човек да се е сетил топчето ще бъде оранжево, по-скоро в някоя фирма, която произвеждала топчета за нуждите на телевизията. Доколкото знам, в тениса топката е ярко-зелена точно заради телевизията, за да може да се вижда по-добре на камера. Да, според мен и в тениса на маса е нещо подобно. И тук по-скоро идва това, което с теб много пъти сме си говорили и в личния живот, дали когато разказваш една история, трябва да стоиш напълно в реалността или можеш да добавиш по нещо, за да направиш историята по-въздействаща, по-интересна, по-забавна. Този филм напълно показва, че трябва леко да украсиш историята. Абсолютно. Даже не леко. Аз правя опити да спирам да те прекъсвам, когато разказваш история. Като си измислям нещо. Когато си измислиш нещо в някоя история, защото знам, че целта ти е да разкажеш историята по-интересна. Не е важно какво се е случило, важно е как го разказваш. Точно, и как реагират хората. Да, но да кажем, така, че... Топчето мисля, че по-скоро е хрумка на филма, за да покаже точно тая бърза мисъл на Марти, неговото предприемачество и всъщност, че той има качества, които са отвъд тая амбиция. Да. Защото той, доколкото знам, в друг вариант на сценария, финала на филма е в бъдещето, където той е успешен бизнесмен. Се показва, че той успял да развие това бизнеса не съм го чел, не го знах. И става доста... Би ли се изкефил да има втора част? Не. Не, нали? Не, това е напълно завършена история за мен. Всичко, което искам да знам за персонажите, се случва във филма. Кажи ми, в кои черти на Марти се припознаваш? Има ли нещо в него, което ти самия го носиш? Бих казал, че най-близкото до мен е тая бърза мисъл. Умението да превключвам, когато нещата не се получават точно както искам. Не съм от хората, които забиват напълно. Нямаме тая болна амбиция. Не си бил заслепен от някаква мечта твоя по този начин? Не, по този начин никога. Окей. Аз съм бил
Но съвсем за кратко, за по 2-3 дни, след което се... Значи, да, в такъв смисъл, може би да, ама това не значи, че... Според мен значи, че не е черта на характера ти, по-скоро някакъв моментен... Просто е много малко изразена. При него е много силно изразена. И при него се вижда и това жестоко желание той реално да живее охолно и да живее в лукс и да живее като богатите хора и че той вярва, че един успешен човек е богат човек. Да, ние това го виждаме първо в сцената, която той се кара на представителите на тенис асоциацията, че не са му дали да спи в хотел. Пита ги, вие къде спите? А той говори по телефона този Шети. Шети, точно. Господин Шети. Да. Всъщност, според мен това също е показано, че той е израснал в много бедно семейство. Да. Не знам това с еврейската нишка дали има общо. Доколкото разбрах, савди също имат нещо такова. Те са евреи, да. Окей. Братите савди са евреи и историите им също, персонажите в филмите им са от еврейски произход в Ню Йорк. Има със сигурност, то се вижда в персонажа му, той израства, виждаме апартамента, в който е израснал. Да. Един миниатюрен апартамент, споделят един телефон, всички апартаменти в цялата сграда. В една сцена се карат, че майката на Марти заема телефонната линия. Да, бедно момче, което обаче не иска да умре. И момче, което е много далеч от семейството си. Още в първите сцени виждаме, че тотално не се интересува от майка си. За бащата няма нищо, никаква информация. Единствено казва в интервюто, където си измисля. Историята казва, че майка ми умря, баща ми ни изостави, като бях много малък. Не знаем това дали е истина. В друг момент не се споменава бащата, но няма баща. Ако вземем интервюто, най-вероятно това не е истина, но е някаква такава реалност на семейството. Също така виждаме, че тотално семейство му, Вуйчо ли, Чичо ли беше този, който е Чичо, собственика на магазина за обувки. Те са против тениса на маса и правят всичко възможно да го саботират и да го разкарат от тениса на маса. Малко като музикант къща на храна. Това е малко на вярването, че трябва да се трудиш с необикновена работа, да изкарваш сигурни пари, които ще ти стигнат да изхраниш семейството си и да имаш някакъв що-годе нормален живот. Ако отида сега при моето семейство им кажа, че ще ставам подкастър и с това ще се изхранвам. Може би и те ще реагират по същия начин. По абсолютно същия начин ще реагират. И аз не мога да ги съдя за това нещо. Все пак подкастърството е доста... Както и тениса на маса през 52 година. Чисто нова професия, която не храни къща. Храни къща, ако вече имаш популярност. Кой е следващия герой? Следващия герой, може да поговорим малко за Ендо, като може би някакъв противоположен образ на... Контекста за Ендо, значи той е глух. Той е японският тенисист, който побеждава Марти в на първенството на Великобритания. Разбираме, че той е глух и е представен като един много спокоен, може би дори леко скромен, въпреки че е доста и той амбициозен и си вярва в себе си, но скромно поведение. Много скромен, но това е много привидно за японската култура. Той няма тия черти на Марти, да е шумен, да е така да се показва. Той е там да спечели първенството. Абсолютно. И е доста добър в тениса на маса. Ние не го чуваме почти как говори, даже не знам дали казва нищо не казва, една дума в целия филм. Няма нито една дума. Той по-скоро там да бъде като огледалото срещу Марти. И са тотални противоположности. Абсолютни противоположности, да. И според мен Ендо не е изкаран толкова амбициозен, колкото това е неговото спасение от това, че е оглушал от... Спокойно ще го повторя, но това не знам какво е. What the fuck? Google AI. Shit. Който е чул Ендо, според мене. Какво? И почне да ми говори на японски, брат. Ти си луд, бате, ти си луд. Така. Според мен Ендо не е представен като свръхамбициозен и някакъв такъв тип, а всъщност, че тениса на маса е неговото спасение от бомбардировките и от това, че той е оглушал. Да, те ни го представят. Той също работи в фабриката, в която е работил
Винаги, ако не се лъжа. И тениса на маса му е точно както казваш ти, малко като хобито. Много приятното много хоби, добър. И няма, той е амбициозен толкова, доколкото иска да спечели просто. Защото е спортист, но не е на всяка цена при него. Окей, за Марти нещо, което пропуснахме само за персонажа му. Целият филм е така изграден, че никъде не ставаме свидетели на неприятните неща от живота му. И какво има предвид? Никъде не се дава той как си обува панталона през крачола или как не му се тренира. През цялото време той е в някакво приповдигнато настроение и тотално не ни го дават уязвим. Което е изключително важно и мен много ме кефи. Това вече на третото ми гледане. Аз бих казал, че това има, може би има и нещо от това в причината, това да е причината да не виждаме тези неща. Другото, което е, че филма той е нон-стоп екшън. Нямаме време, в което да можем да спрем. Никъде не диша този филм, да. Така е. Нямаме как да видим нищо странично от амбицията на Марти, просто защото то не ни остава време за това нещо. Ако си поемем въздух в някой момент на филма, с цялото нещо издиша и ние спираме да вярваме, че мечтата на Марти е възможна. Ние през цялото време на филма, аз лично го гледам и си казвам, Марти ще успее, ще стане най-великия. Няма как това да не се случи. Да, абсолютно е така. Окей. Ако си спомняш, като гледахме Goodfellas, бях изключително впечатлен, като ми каза, че всъщност целият филм е така режисиран и така направен, че да е един кокаинов трип. Да. И сега на последното си гледане на Марти Суприм си дадох сметка, че всъщност това е една хазартна зависимост през цялото време, защото през целия филм той се опитва да направи някаква схема и да изкара ни пари, обаче след това всъщност идва момент, в който нещо проваля въпросното изкарване на пари и тук съм си извадил всички начини, по които Марти се опитва да метироса някой, най-вече да изкара пари. Не са хронологично, да знаеш. Значи краде от шефа си, който му е Чичо, да. След което обаче няколко сцени по-нататък виждаме как Чичо му е извикал полицай, такъв стейджнат, как е? Някакъв платен някакъв човек от улицата, който реално не е полицай, да го заключи. Аз го прочетох като той е полицай, който Чичото е подкупил. Истински полицай. Промен истински полицай, който Чичото е подкупил. Добре. За да плаши малко Марти. И отново пак да го вкара, да го откаже от тениса. Това е целта тук на цялото нещо. И да го накара да е вкъщи. Да. После, опитва се да убеди шефа на федерацията по тенисна маса, че заслужава много по-добър хотел, това, което обсъдихме. Скандална сцена, просто как го направи. Схемата с другите местни играчи на тенисна маса там в онова клубче, където отидоха в покрайните на Ню Джерси, където никой не ги знаеше, май беше. Точно така. След което пък уния ги настигнаха и беше сцената с бензиностанцията, която между другото може и да обсъдим по-късно, но вече не съм сигурен дали да казвам, че ще обсъдим нещо по-късно, не го правим. Често не го правим, да. Така, парите от Рокуел и срещата им в ресторанта, след което Рокуел, който му каза, че трябва да загуби и това пропадна. Там, където си искаше парите обратно от хотела, за това, че му се е случило това с ваната, онзи на рецепцията специално го предупреди да не ползва банята. Даже искаше допълнително пари, защото си е намокрил багажа. Да. Примерно от 2,50 на 4,50 мисля, че беше. Така, взе парите от собственика на кучето и всъщност не заведе кучето на ветеринара. Онзи му беше дал, мисля, че $50. $50 за него и $50 за кучето. За кучето, за ветеринар, точно така. Открадна огърлицата на Кей, след което тя се оказа фалшива. С Рейчел, приятелката му, която е бремена от него, за която след малко ще поговорим, започнаха да издирват кучето с цел да изнудват собственика. Като всъщност през това време още една схема. Откраднали са колата на Дион, онзи дебелия син, който го спонсорира. И с клецки играха този, как да го нарека? Демонстративният тенис. Цирков, да. Който истинския Марти е правил. Правил е. Да. Този монтаж дойде много рязко във филма и не се разбра всъщност
за пари ли го правят, те ли са го планирали, някой ли го той го предложил? каза има една сцена, в която си говорят с Клецки, преди да видят Рокуел в ресторанта. Преди да му плати масата, в който Клецки се опитва да го убеди да участва в тези мачове. Те са като подгрявка на Харлем Глоубтротърс, които са нещо такова в баскетбола. Това съм го пропуснал. И Марти казва, не, как може такова нещо, и казва, нали, за Харлем Глоубтротърс, те са най-добрите атлети в света, които играят цирков баскетбол. На тази сцена ли? Не, всъщност Кей влиза, когато е сцената с журналистите. Да. Клецки там го няма изобщо. Клецки го няма. Не. Това е малко по-рано от сцената в ресторанта. Така. Предната сцена, реално. Той си прави някакъв чист пиар пред двама журналисти. Уредил си интервю с английски вестник, за да влезе в страниците на този вестник и да добие малко популярност. Така, какво изцепи там за Аушвиц? Имаше някакво много. Сещаш ли се? Казва, че ще победи Клецки на състезанието по тенис на маса и ще направи това, което Аушвиц не успя. Да. Което е изключително шокираща реплика и той казва, спокойно, аз съм евреин, мога да казвам това нещо. Да, така. На журналистите са крайно стъписани. И влиза Кей и това е първият момент във филма, в който вниманието се отмества от Марти. И е върху Кей. Журналистите се обръщат и поглеждат. Журналистите се обръщат и камерата също, фокуса изцяло е върху нея. За първи път, мисля, че това е първият момент от филма, в който наистина в центъра на кадъра не стои Марти. Така, на първото ми гледане, ти ако имаш нещо също го разкажи, но аз тогава бях много заинтригуван каква е тази жена, Мацка, не знам как да я нарека, каква ще е нейната роля и какво ще прави. И всъщност след тази сцена те приключват интервюто и имаме, мисля, че директно сцената, в която той се обажда от неговата стая и тя говори от нейната стая, докато Рокуел, богатия мъж, който е бизнесмен и собственик на някакви много скъпи писалки, за които аз не бях чувал. Мисля, че са измислени. Може да са измислени. Реално Рокуел фамилията е... Това е популярна фамилия. Има много хора с това име. И мисля, че имитира тази фамилия Рок... Фелер? Да. Съмнявам се. Малко по-висок. Ню Йорк е. Така че... Да. За Кей може да си поговорим доста. Първо за самия персонаж извън филма. Интересна актриса са избрали за тази роля. Гвинет Палтроу. Тя е не бих казал подобно на Кей отвъд пика на кариерата си, но нейната най-голяма популярност е в края на 90-те, началото на 21 век. Също така малко позабравен актьор за сериозно кино. Последните години се снима основно в филми на Марвел. Okay. Тоест не е на този пиедестал, на който е била в началото на кариерата си. Има доста айконик филми, като например Влюбения Шекспир, за който печели Оскар. Но е доста популярна актриса. Подобно на персонажа, който изиграва. Сигурен съм, че идеята да я каснат във филма не малка степен се дължи на това. Тя е руса. Красива. Висока. И елегантна. Изключително елегантна до степен на аристократичност. Да, доста аристократично. Говори изключително спокойно през огромна част от филма до към края и е представена като жена, която е имала огромен успех, но и я дават с цялата носталгия на това, че успехът е бил в миналото и сега го няма. Тъга по загубената популярност, може би, и загубената висота и малко такова мислене какво може да бъде всъщност. Така. И те си говорят по телефона. Важно е да споменем, Марти, когато я вижда за първи път, не знае коя е тя. Пита журналистите кой беше това и те казват, това беше Кей... Уинслет? Не. Не знам как е. Кей. Това е Кей. Тя беше звезда преди 20 години. Марти тогава дори не е бил роден. Да. Но в момента, в който извъни, веднага казва Кей, много те харесвам, кой си филм, който журналистите преди 15 минути ми споменаха, ми е много любим, винаги бил. Така, тук аз имам няколко въпроса, преди обаче да ти ги задам. Значи тя говори с него, опитва се да го отреже, той обаче в крайна сметка успява да я впечатли,
В този момент Рокуел, съпруга ѝ, излиза от банята по халатче и я обвинява, че тя най-вероятно, директно обвинява, даже не казва най-вероятно, тя си е бръснала краката с самообръсначката му и затова той не може да се обръсне нормално. Тя каза, че няма нищо такова, но още тогава разбираме, че тя не е в някакъв такъв много щастлив брак. Да, това е перфектен малък начин, който дори не се замисляш за него. Да ти покаже, в този брак няма абсолютно никаква романтика. Любовта може би дори да е имало някога, тотално е изчезнала. Те са заедно по нужда малко, по задължение. И са пиар двойка от това, което се разбира. Да се каже, да. А добре, тя с него заради парите ли му е? Защо е с него? Може би заради парите. Впоследствие разбираме, че той спонсорира нейното завръщане на сцената. Заради статуса, който той носи със себе си. Той е изключително богат. Разбираме, че е влиятелен човек, който може да й даде неща, които тя се чувства, че сама може би не може да достигне отново. Така, Марти по време на телефонния разговор успява да я впечатли с мятане на една ябълка. Нали, той я кара да погледне през прозореца им, така тя вижда неговия прозорец на неговата стая и той вика, гледай сега в тази купа, ще метне една ябълка и нещо и каза, примерно. Ако ябълката влезе в купата, трябва да излезеш с мен на вечер. Да. Това аз тотално не го разбирам и от трите си гледания. Какво толкова има в тази ябълка и какво я впечатля? Окей, той е много нахакан, много самоуверен. Очевидно това на нея и привлича вниманието, защото отдавна не се е случвало нещо интересно, поне така. За мен основното нещо тук е, че тя вижда едно дете, един младеж, връща се в собствените си млади години и през него изживява... Има две неща. Първото е, че тя изживява младостта си през него. Да. Връща се, когато тя е била безгрижна, когато най-впечатляващото нещо е било момче, което скача високо, примерно, или нещо такова. И другото нещо, което имаме, което ние в последствие разбираме, когато Марти си говори с съпруга й, с Рокуел в ресторанта, разбираме, че сина на Кей, на Рокуел, загива в Втората световна война. И според мен в целия филм, освен тези романтични чувства, които има между тях двамата, Кей изживява майчинството си отново в Марти. Вижда собствения си син в Марти и изпитва нуждата да му помага, да се грижи за него. Ти ме разби. И да го вкарва малко и тя в рела си. Това ми е твърде дълбоко психологически, но окей, има някакво. Просто тотално не го очаквах. Като прочит от тебе. Добре, какво можем да кажем? За Кей имаме ли още нещо? Не, казахме, че е интересен персонаж. Тя малко, освен че го... наистина това с майчинството го има. Малко приема роля, че иска да му помогне. Точно, да. Не знам, защо прави секс с него през това време, но... Защото все пак тя има нуждата да бъде и тя млада. Тя иска... Той наистина е двустранно. Хем тя да се върне в младостта си, да стане отново на 25, когато е била най-голямата филмова звезда. И също така тя е загубила сина си преди не повече от 7-8 години. Да. Има нуждата да бъде майка отново. И малко тия две нужди в нея я карат да прави това, което прави. Супер интересен персонаж. Впоследствие тя се връща на сцената в една доста нескопосана постановка. Получава доста лоши ревюта и там приключват взаимоотношенията и с Марти. Какво можеш да разкажеш за Рокуел? Рокуел също като актьор изключително интересна. Почни оттам. Защото Рокуел, актьорът в кавички, който изиграва Рокуел, не е актьор. Това е Кевин Олири, той е известен като участник в предаването Shark Tank, мисля, че се казва. Точно така се казва. На английски, американската версия, където той е един от тримата инвеститори, които трябва да впечатлиш със своя бизнес идея и той да инвестира в твоя бизнес. Той е човека с капитала, с парите, бизнесмен. Точно така. Той е също противоречива личност. Доста... Така ли? Нищо не знам за него. Доколкото знам, има изказвания, които са доста близки с Тръмп. Изкарват го като такъв човек. Спомня си, когато стана ясно, че той ще участва в този филм.
Понеже аз го очаквах с голямо нетърпение. Вече съм в такъв период, в който Тимоти Шаламе, ако участва в филм, аз съм... Ти си първи. Първия ден на първия ред. Да. И на 10-я ред. И имаше противоречия относно неговото участие в филма. Да. Аз бях шокиран колко добре играе тази роля. Брутален. За човек, който има моменти, на които се вижда, че той не е актьор. Може би, когато си говорим за критиките ни към филма, ще ги споменем. Но наистина това е перфектния каст за такъв персонаж, защото той и като публична личност е точно този гаден бизнесмен, който иска да прецака всички и не се интересува от нищо друго, освен това той да печели още и още пари. И е много студенокръвен. Изключително студенокръвен, даже в една от сцените казва да аз съм вампир. Да, верно. Да. Ще си поговорим за това по-натам, защото аз имам какво да кажа. Окей. Със сигурност няма да забравим. И това е нещо, което Джош Савди или двамата братя правят често, доколкото четох в филмите си. Точно така. Кастват не актьори в роли в филмите си. Просто достатъчно специфични роли и хора, които реално във външния свят отговарят перфектно на това. Да, може ако искаш сега да споменем кои са тези не актьори, които участват във филма. Давай. Споменахме Рокуел, имаме ролята на Уоли, приятеля на Марти, който му помага с схемите с тениса на маса. Той изигран от рапъра Tyler the Creator. Това му е първия филм. Дион, дебелия... И той ли не е актьор? Да, дебелия приятел на Марти. Малко гадно, че така го споменаваме като дебелия приятел, но наистина той е забележимо дебел. Огромна двойна гуша. Той не просто не е актьор, той не е публична личност, той е някакъв фен на Ню Йорк Никс, който преди 4-5 години е станал популярен след някакъв матч на интервю на улицата, казва някаква реплика, ще ви смачкаме или нещо такова. Савди това е изключително много го впечатлява явно и когато каства, този филм си казва той пич, казва се Люк Манли, трябва да участва в моят филм, и другия Езра, богатия мафиот, чието куче Марти за малко не убива. Който носи веждите на Скорсезе, не знам дали си... Той е изигран от Абел Ферара, който е един легендарен ню-йоркски режисьор от 90-те. Криминални филми не приличат по много неща на филмите на Савди, но са отново действат се в Ню Йорк и показва андерграунда на този град. И също и четирите роли, които споменахме, са изиграни от хора, които пасват много добре на изключително добре са се получили, наистина. Самите неназовани персонажи е пълно с най-обикновени хора от Ню Йорк, които просто са взети от улицата, за да участват в филма. Кой е българския еквивалент? Това е въпрос за размисъл, не ми отговаря веднага, но го пускам, защото е интересно. Кой е българския еквивалент на Кевин О'Райли и съответно на Рокуел във филма? Олири, окей. Доста си мислех по този въпрос. Има един пич, който ми излиза в социалните мрежи, който пуска, той е много популярен напоследък, много го харесват хората. Мен не съм фен изобщо, не ми харесва. Пуска ни такива клишета, казва се Христо Попов, не знам дали ти е попадал, и говори как трябва да си себе си, как трябва да си директен, дисциплината, един такъв тип клишета, които можеш да срещнеш навсякъде по онези бизнес книги, как да забогатееш и как да бъдеш лидер и така нататък. Аз бих казал, че може би Даниел Бачорски има доста... Би паснал много добре. Да. Ако има български Shark Tank някога, може би Бачорски ще влезе в една от ролите на инвеститори, не знам. И Кирил Домусчиев също е... Кирил Домусчиев може би също и Гриша Ганчев. Много са добри за тази роля. Общо, ако се върнем 90-те години и си представим българските мутри, тези по-успешните, бизнесмените, наистина, братята Илиеви, такъв тип е Рокуел. Добре. Да се върнем към героите от филма. Какво имаме още? Имаме Рейчел. Рейчел, която Марти забременява, която си има някакъв приятел, забравихме името, мъж, който Рейчел е направила нещата така, че нито Марти да знае, че той е бащата, нито че мъжа не е бащата. Да. Тя е бременна. Тя защо през цялото време помага на Марти? Защото го обича. Тя го обича. Тя винаги го обичала. Рейчел, персонаж, който виждаме
от по-главните персонажи, които виждаме след Марти. Тя влиза още в първата сцена в магазина и разбираме, че има романтична връзка с Марти. Някаква, да. И мисля, че още в първата сцена разбираме, че тя изневерява на съпруга си с Марти. Да. В първата сцена тя завършва как те правят секс и се пренасиме в най-великия момент от филма. Нещо, което трябва, според мен, във всеки един филм трябва да го има. Един монтаж, една анимацийка на един сперматозоид, който стига до една яйцеклетка и яйцеклетката се превръща в пинг-понг топче, с което Марти играе тенисна маса. Докато отзад звучи песента, която се казва Forever Young, точно така. Да. Знаех, че нещо с Янг, но първата дума ми беше обягнала. Жесток монтаж. Не монтаж, жесток интро. Да, жестоко интро. И си е монтаж. И виждаме всъщност Рейчел. За Рейчел тръгнахме да говорим. Тя е единственият човек, който според мен напълно подкрепя Марти във всичко, което прави. През цялото време, да. Тя е готова, без да задава абсолютно никакви въпроси, насляпо го следва и е готова да направи всичко за него, за да може той да постигне своята мечта. На моменти дори въпреки нейните нужди и нейните желания. И стига до там, че за да бъде с Марти, го излъгва, че съпруга и я тормози. Я удря. Абсолютно. Преправя си, гримира се, все едно е ударена и казва: не мога да бъда вече в къщи, трябва да съм с тебе. Той веднага откликва. Това е може би първият момент, в който виждаме Марти да мисли за някой друг, освен за себе си. Той откликва веднага, взима я със себе си и отиват в къщата на неговия приятел Дион, лъжат, че са брат и сестра. Да преспят там. И остават да преспят там, да. Но Рейчел е единственият човек, за когото Марти е готов да мисли за някого, освен за себе си, до последната сцена, в която Рейчел ражда детето на Марти. Той се връща от пътуването си до Япония, където... Те го викат от болницата, му се обаждат. Да. Той се обажда на болницата да пита дали всичко е наред с Рейчел. Връща се от това, което е правил в Япония, как е бил изложен там. И веднага и за първи път той наистина изпитва някаква емпатия. Казва на Рейчел: никога повече няма да си тръгна. И в момента, в който вижда детето си, изпада в едни абсолютно неконтролируеми сълзи. И през прозореца гледа детето си. И така свършва филма. Това е последния кадър на филма. Много силен финал. Изключително силен финал. В едно от интервютата, които слушах, свързани с филма, ставаше дума как този момент е избран нарочно да бъде финалният момент на филма, малко като затваряне на детството на Марти. За много мъже това да им се роди първото дете е един момент, в който те престават да бъдат деца и стават мъже. И то начинът, по който се разрева там, беше буквално му бърснаха сълзите отвътре. Той очевидно беше държал цялото това напрежение. Напрежението, което както ние си говорихме, че в нито един момент на филма не трябва да се пусне това напрежение, защото спира мечтата на Марти да бъде единственото важно нещо във филма. Точно в този момент, в който той се разрева, и ние точно в този момент си поемаме въздух и вече няма никакво значение Марти дали ще бъде най-великият играч на тенисна маса. Той има друга мисия. Не беше бавно и тихо разплакване. Не, изобщо. За Клецки какво имаме да кажем? Клецки е също и доста интересен персонаж. Той е един от хората, които са базирани на реална личност. Той е базиран на един полски играч на тенисна маса, чиято история чуваме ние във филма. Той е бил затворник в Аушвиц, но един от пазачите го разпознава като легендарен играч на тенисна маса и решават да го оставят жив, като го правят сапьор. Пращат го в гората да обезврежда бомби. Да. И там чуваме, може би, най-емоционалната история, разказана във филмът. Нещо, което е напълно е истина. Тази история има в книгата на истинския Марти. И той разказва историята на своя приятел. Безценна история. Аз като я чух,
настръхнах целия и си казах, леле, това трябва да го има в книга, в моя книга задължително. Това е най-бруталната история, която аз съм чул. Да. Нещо, което докато си правих ресърч за филма, видях, самия Савди разказва как като малък си е мислил, че не знае много за Холокоста. Mm-hmm. И това, прочитайки тази история, това го е накарало да влезе още надълбоко, да разбере какво всъщност се е случвало. Ако искаш, може да разкажем историята. Или пък да оставим хората да изгледат филма. Мисля, че е по-силно да се изгледа филма. И това, което я прави още по-интересна, е, че тя е разказана доста накратко. Да. Той я сбива на Рокуел, тъй като Марти нещо му каза, айде, разкажи тази история. Той клетки се озова в една ситуация. Беше му неудобно да я разказва. Попадна в една ситуация, в която просто трябва да разкаже набързо на Рокуел. Но беше снимана също по страхотен начин. Като цяло филма е сниман много хубаво. Много красиви кадри, но тази сцена е може би най-въздействащата чисто визуално. Ако говорим за визията на филма, малко се поразрових и четох, тъй като ми направиха много силно впечатление няколко неща още с първото гледане. Имаме изключително много клоусъпи. Не знам това дали е типично за братята Савди, конкретно за Джош Савди, би ми било интересно да го проверя, но той колкото подробно работи върху всичките си персонажи и ги изгражда и цялата им психология, толкова добре са и заснетите. Друго нещо много интересно, по време на тенис мачовете, които играха в тези и зали, и на открито, и където се сетиш, са използвани едни изключително дълги обективи, които се ползват в футбола, тъй като Джош Савди даже в едно интервю разказва, че той във всяка една отделна сцена мисли, чия перспектива ще пресъздава сцената и откъде точно ще я показва. И сцената, в която Кей и Рокуел отиват на първия матч те мисля, че са на Уембли, на стадиона. Те са в една ложа. Може би да. На затворено пространство. Не мога да ти кажа точно къде. Не съм сигурен. Гледната точка от цялата сцена, освен че имаме кадри около масата, е от гледна точка на Кей. От публиката. Да. И това е изключително интересно. Наистина от сорта на 300-400 мм обективи са ползвани, които снимат много, много, много далеч. Това прави картината изключително красива. Изобщо колкото по-далечен е един обектив, стига образът и да се събира вътре в кадра, прави изключително близко до това, което ние наричаме синематики и кинематографично. Друго интересно там с тия сцени е, че всеки един удар от мачовете на тенисна маса, които са показани, е реален. Това е възстановка на реален удар от мачове по тенисна маса. Савди е прекарал изключително много часове, гледайки тенисна маса, избирайки възможно най-кинаджийските моменти от мачовете, да може да се създадат, но напълно реално. Доколкото знам, то се вижда и на някои моменти, те играят без топче, но той е добавено после с CGI. В повечето моменти е CGI топчето, в 90% от филма е точно, CGI. Но движенията на актьорите са напълно базирани на истински събития. Да, имали са някакъв много силен коуч на терен, който Тима ти разправяше как му обяснява лакъти да му е прибран. Точно, за да изглежда все едно. Гледайки филма, не си казваш, Тимоти Шаламе не може да играе тенисна маса. Има филми спортни, в които е очевидно, че актьорът не е запознат с това, което трябва да прави. И цялата тая красота, освен че е облепена с сценографията на Ню Йорк 50-те години, където много интересно според мен всеки човек да провери малко как точно са правили сетъпа на сцените, улиците по Ню Йорк, защото имаме няколко кадра, които са почти всичко интериорно заснето, имаме много малко кадри, които са наистина екстериорно и те са в покрайните на Ню Джерси и в Ню Йорк. Сценографията, доколкото разбрах, без обаче да задълбавам, са наели някакъв много добър, брутален... Легендарен сценограф. Това е Джак Фиск. Джак Фиск. Okay. Той е на Теренс Малик. Сценограф е един легендарен режисьор от 70-те до днес. Изключително легендарна личност като цяло е Фиск. Ако погледнеш какви филми е правил и как изглеждат тия филми, които той е правил, ще си кажеш, това е може би най-великият в тази професия. И тук филма, наистина, както каза ти, до последния детайл е изпипано да изглежда все едно е снимано в Ню Йорк през 70-те. Много е добро, просто наистина е много добро. И другото, също толкова добро на филма,
е саундтрак. Саундтрака, който пък не е изобщо 50-тарски. Даже си спомням, след като гледахме филма за първи път, ти беше много недоволен от саундтрака. Бях разочарован. Ти каза как може този филм да има този саундтрак. Тази визия в тази епоха, пък саундтрака да е толкова различен. Да, и аз се сетих за това. Да, бях наистина много разочарован на саундтрака и започнах много да го харесвам в последствие и между второто и третото гледане и всъщност в моментите, в които почнах малко да размишлявам по-сериозно за героите във филма и в които си пуснах саундтрака да го слушам сам, без филм, без нищо. Забравих името на човека, който е бил режисьор на музиката, но той разказва нещо много интересно, тъй като освен за различния подход по сценария, имаме различен подход и по саундтрака от обикновено използвания. Казва се Даниел Лапутин, който Да, Лапутин, точно така. Колаборира си с Савди в повечето филми. От предни години, да, това, което видях. Мисля, че от предните два филма, от Uncut Gems и Good Time. Този Лапутин разказва следното нещо, че правейки саундтрака, първо Джош Савди му е създал специален Spotify плейлист с различни референси, като предимно музиката била 80-та, разказа това ти казах, че... New Wave тип, леко електронна диско. Да. Рок диско. Музика Депеш Мод. Депеш Мод е добър пример за това, но всички останали тракове, които той е създавал сам заедно с Савди до него в офиса, всъщност се опитват доста New Wave звучене да докарват, дори за днешни времена, и различното в целия подход е, че Лапутин е искал не да създава трак за самата сцена, а много добре искал да разбере всеки един от персонажите и си е подготвил буквално по 3-4 трака за всеки един персонаж. И по-скоро е правил траковете не толкова за сцена и за момент за връзка от филма, колкото за персонажа. Да, нещо, което ми направи впечатление, тъй като аз много обичам да слушам саундтраци на филми, които са ми харесали. Повечето от тях, имената на самите тракове са по-скоро свързани с сцената. Да, и с по една дума. Докато в този случай са по-скоро емоционални. Какво се изпитва в момента, в който се случва сцената и се чува трак. Така че да, наистина по-интересен подход може би има и от тази гледна точка. Мисля за емоцията на момента не толкова колкото за самата сцена. Последно, за саундтрака, по пътя пътувайки насам, в колата пуснахме плейлист, който аз намерих, който е от парчета, които Савди също е слагал като референс и като вайб за саунд режисьора, обаче не са влезли в филма и да ти кажа, много ме фана яд, че някои от тия парчета не са реално влезли. Мен ми харесва, че в самия филм имахме само, доколкото си спомням, 2 парчета, които са реално съществуващи. Да. Forever Young и песента, която е на такива по-известни ковери, сега не са само 2, иначе има другите си не са ли от оригиналния саундтрак? Не всички. Има някои други. Окей. Добре. Любими сцени, аз имам 2 със сигурност. Първата вече я споменахме до някъде и тя е момента, в който Рокуел се приближава до Марти и Клецки в ресторанта и Клецки разказва тази история и се провежда един разговор между Марти и Рокуел, защо той им е платил масата, какво иска от него, изобщо какъв е този човек, Марти Суприм и какъв му е проблема и така нататък. Легендарна сцена. И втората сцена, която също изключително ми хареса, е момента, пак май го споменахме, в който Рокуел убие Марти с тенис ракетата по задника. Истинското дупе на Тимоти Шаламе, между другото. Той е настоявал да участва, защото не е можел някой, не че е друго дупе да бъде в центъра на събитията. Аз гледах хилката много повече, отколкото задника, но така, той е обърнат на дивана. От двете сцени, може би, тази си историята за концлагера и ресторанта много повече ми повлия. Просто си спомням на първото гледане как се почувствах и нея си я избирам за любима. Слушам те. Аз също се колебаех между 2 сцени. Едната беше тази, която ти в крайна сметка избрах в твоя любима сцена, но другата, която на мен мисля, че повече ми е по-любима ми е след като Марти среща с Чичо си в апартамента
на майка му и той казва добре, сега ще дам парите или ще върна парите, не помня точно какво казваше, и той бяга. Да. И имаме едни 10 минути, може би, в които Марти бяга из улиците на Ню Йорк. Да. Това е най-наелектризиращия момент от целия филм. С чантата. Той тича, бута някакви хора, бута различни предмети. Просто това е... Знаеш, аз обичам такива филми, в които имаме един момент, в който екшена просто се изкачва от филма. Марти Суприм се движи с 100 км в час през цялото време. Тук вдигаме на 160. Има. Просто за едни 10 минути аз като гледах филма, това беше момент, в който се изправих на стола си и го гледах по-внимателно. Просто защото емоцията, която това нон-стоп движение вкарва в мене, просто не ме пускаш. Смяташ ли, че има друг такъв момент, където скоростта наистина пак се вдига супер много? Защото аз ще ти кажа според мен къде... Когато спасяват кучето от къщата с Рейчел. Да, между и престрелката с Езра и човека от къщата. Сцената с бензиностанцията и когато уния местните отидоха да ги бият и да си искат парите обратно, колкото и филмово и комерциално да е беше по-кратичка просто. Може би нямаше толкова дълго време да те държи. Но и тя също е такава на електризираща сцена. Изключително. И още една сцена, която също според мен е много легендарна и изключително добре режисирана, е един момент, в който Уоли, мисля, че се казва приятеля му, и Марти са в колата. Успяли се да вземат супер много пари. Това е сцената преди бензиностанцията, когато излизат от колата и танцуват. Когато излизат и танцуват, докато колата се движи, жестока сцена. Това беше в трейлера, когато се появи тази сцена. Аз се чудих какво правят тия хора, що са извън колата. Помня, когато го гледа. Страхотно просто, наистина. Жестока сцена. Минахме любимите си сцени, да си поговорим и за любимите цитати от филма. Аз ли да започвам? Да, започни ти. Значи, моя любим цитат няма да ти го произнасям на английски, че е дълъг, но е момента, в който в същата тази моя любима сцена, между другото ми е любимият цитат, в който Рокуел пита Марти в ресторанта, преди Клецки да разкаже историята, какво искаш, защо ми плащаш сметката и масата. Марти му казва, че просто му е голям фен, супер много го харесва, при което Рокуел казва, че има страшно много таланти, но този, с който най-много се гордее, че намирисва булшит от миля и километър разстояние и го казва с бруталния стоунфейс, не помръдва и е готов на зъби, на кръв да му скочи, не знам какво да направи. Това е много, много силен цитат. Доста добър цитат. Моят любим цитат е в сцената, в която Рейчел и Марти отиват да спят при Дион. И Марти тогава й разказва за дълговете, които има да плаща, за това, че му е забранено да участва на световното първенство, че няма идея как ще си плати билета да стигне до Токио. И казва фразата: всичко в живота ми се разпада, но аз ще се оправя. Това е просто синтезира целият филм в тая реплика, как Марти, въпреки че той осъзнава, че нищо в живота му не е както трябва да бъде, той ще намери начин да се оправи. Друг цитат, извиня, просто се сещам. В Централ Парк Марти и Кей точно са били навънка, хваща ги полицията, при което Кей казва: просто загубихме едната убица. Марти започва веднага да лъже и да я подкрепя, и полицая се обръща към: ти имаш и двете убийци, нали си ги носиш? Много, много силен момент. И още един комедиен момент и цитат, когато представят топчето Марти Суприм на бащата на Дион, и той нещо казва: ама как, нали, какви сте глупости, и Дион казва на баща си: това е топчето Марти Суприм, не Марти Нормал. Да. Защото бащата смяташе, че ще излезе твърде скъпо и че е странна идеята. Точно, да. И то така и се оказа в крайна сметка. Да. И те си загубиха парите. Окей, препоръки? Тук имам един много дълъг списък с филми, които да гледат хората, ако им е харесал Марти Суприм. Започваме с двата филма на Савди, Uncut Gems и Good Time. Тя ги поменахме, няма нужда да влизаме повече. Това са и към мен препоръки. Филмите, които Шаламе казва, че са го вдъхновили, когато си е правил ресърч за ролята. Това е филма The Hustler, играчът на билярд. И след това сиквела, който Скорсезе прави 20 години по-късно, Цвета на парите. Филмите се разказват за един билярден играч,
който в първия филм има учител, който го учи да играе билярд и да стане велик билярдист. Втория филм той учи младия Том Круз на същото нещо. Имаме, ако най-интересното нещо в филма ти е било обсебения майстор, който не може да спре да мисли за това, с което се занимава. Тук съм извадил най-много филми. Имаме Whiplash, любими на двама ни филм, Престиж на Кристофър Нолан, Raging Bull на Скорсезе, който гледахме двамата заедно на кино, Nightcrawler, един изключително интересен филм за журналистиката, между другото. Добре. Буги нощи, филм, който имаме противоречиви мнения за него. Защо пък Буги нощи го Аз обожавам. С Марти Суприм. Бруталистът, филм от по-миналата година, отново на сходна тематика и на сходно време като този в Марти Суприм, и Краля на комедията отново на Скорсезе. Баси силната селекция, Мишо, браво. Да, браво. Имаме още в тази саморазрушителната натура на Марти, ако това е нещо, което най-те привлича във филма. After Hours, отново филм, който сме гледали заедно. Може би най-голямото вдъхновение чисто стилово за филма, според мен. От филмите, които съм гледал, най-близкото... Сигурност, между другото, има близко, да. До това и Eyes Wide Shut, филма на Стенли Кубрик с Том Круз, в който отново имаме един човек, който не може да спре да взима грешни решения в живота си. И няколко филма за болната амбиция, която ни кара да вършим неща, които може би не са много, много хубави. Ще се лее кръв на Пол Томас Андерсън. No Other Choice, корейския филм, който излезе миналата година и мисля, че беше номиниран за Оскар за най-добър чуждоязичен филм. Challengers, тенис филма на Лука Гладаниньо с Зендея в главната роля. La La Land. Да. И на Стивън Спилбърг филма The Fablemans от 2022 година. Си енциклопедия всяка. И това са моите препоръки за хората, които искат да видят още нещо подобно на това. Още нещо. Още неща. 100 неща. Добре. Да. Ще ги сложим в описанието на... Хареса ми. Подготвих се много. Аз съм... Задължително ще ги има в описанието, защото са твърде много. 100 пъти по-скромен съм аз. Описанието ти ще го пишеш, няма да съм аз. Аз ще го напиша и ще сложа всеки един филм, който сме споменали, няма проблем. Аз съм подготвил филм, литература и музика. Като за филм изключително много препоръчвам ролята на Тимати Шаламе в Beautiful Boy. Филма се разказва за един наркозависим, младо момче, около 20 годишен, и как една зависимост, наркозависимост се отразява освен на зависимия, на неговото семейство и на близкия му кръг. Изключително много препоръчвам, ако връзката баща-син за някого е важна. Много, много, много силен филм, който трябва да го заснемем тук. Абсолютно всяка една стихосбирка на Миряна Башева сигурно ще препоръчвам. Това е една българска поетеса, която според мен в днешни дни е недостатъчно известна и трябва да получава повече светлина и кредит. Любима моя поетеса, за съжаление починала. И албума на Radiohead. Тук ще взрива брутално много от хората, но за мен това е най-добрият албум на Radiohead. 2007 година. Изключително революционен. Ако говорим за звучене на групата, смятам, че този албум е така изключително близко до това как групата е искала да звучи и пътя и като артист, как е искала да се открие като хора на изкуството. Брутален албум. Няма да можеш да кажеш как се казва. In Rainbows, аз го казах. Казали го? In Rainbows, да. 2007 година. Нещо, което пропуснах и ще кажа, две неща пропуснахме за филма и искам сега да ги кажа. Аз забравих да кажа нещо като препоръка. Гледайте The Invite, съседите отгоре. The Invite. Може би следващия ни епизод ще видим. Добре. Филм от тази година, възможно най-актуалното нещо, което може да обсъдим. Смятам, че две много бързи неща за Марти Суприм, които пропуснах и нали знаеш как като спрем камерите после ние яд, че не сме казали. Първо филма е номиниран за Оскар, но не печели Оскар. За 9 Оскара и не печели нито един. За 9 Оскара, окей.
Просто го мернах. Един от, може би, най-номинираните филми, които не печелят нищо. Не съм влизал навътре в тази статистика, но се съмнявам много филми с 9 номинации да нямат нито един Оскар. И другото важно, което също пропуснах да кажа, че като цяло имам една критика към Марти Суприм, независимо, че му давам 5 от 5. И това е, че абсолютно всеки спортен филм го има това нещо, което мен много ме дразни. Сцените, в които са мачовете, спорта, изобщо целият екшън, дори за екшън филмите, мен ми идват твърде много и ми стават скучни и губа от напрежението и от цялата инерция на филма. Просто спирам да я чувствам. Нямам представа защо. Това си е самия ти не си толкова спортно така ориентиран. Това е най-мускулестия подкаст, как ще... Най-мускулестия подкаст, но един от водещите не се интересува много от спорт. Няма да издавам кой е той. Може би този, който не харесва спортни филми. Четете книги и така. Да. Добре. Да, друго важно, което също исках да кажа преди да кажа чао и да приключим епизода. Иска ми се да опитаме да снимаме по-често. Защото предния ни епизод снимахме преди месец. Като излезе, точно така, месец скоро минава, 24-5 юни, не знам кога ще го монтирам и кога ще излезе. Искам да се опитаме 1,5 месечно да качваме. Добре. Ако не 2. Малко по-късно ще запишем един кратичък епизод, в който ще разкажем защо всъщност не сме записали по-скоро епизод. Добре, това беше... Добре, съгласен съм. Това беше всичко и чао!